Вашите домати са безвкусни, а краставиците горчат, най-вероятно събирате реколтата си в напълно грешен момент. Точният момент на бране определя дали ще имате сладък или воднист плод. Нека разберем как да разпознаем идеалната зрялост без грешка. Първо, доматите. Не чакайте да станат меки като каша. Идеалният домат е плътен. Има дълбок цвят и лек аромат. Той трябва да се отдели от клонката само с едно леко завъртане. Ако трябва да дърпате силно, значи плодът се нуждае от още няколко дни. При краставиците правилото е различно. Берете ги докато са напълно зелени. Ако забележите дори леко пожълтяване, вече сте закъснели и вкусът се губи. За кореноплодни, като морковите, просто погледнете основата над почвата. Когато раменете им са широки около 2 см, те са готови. Но ето го най-важното златно правило за всяка градина. Винаги събирайте реколтата си рано сутрин, преди слънцето да е силно. Тогава растенията са пълни с вода, а естествените захари са най-концентрирани. Опитайте този сутрешен метод още утре и вашият вкус ще ви благодари.